И какво става хора, днес ще играем Brawl Stars. Как видите, не си играе, много съм добър. Но най-ново играя сетка. Добре, нека започваме. Ще се пуснем на ранкет. Сега... Добре. Хора, между другото, докато чакаме, моля ви да харесате видеото, да се абонирате и да коментирате, ако искате втора част. За втора част 100 лайка. Пишете в коментарите, ако искате да покани някакъв приятел на видео. Втората част може да е някъде към събота, неделя, защото съм малко след през седмицата. Но все пак, нека... Те вече ни погнаха сейфа. Не, никакъв сейф няма да биеш ти, моето момче. Не, тия са всички при сейфа си, аз ще ги напомпам. Аз ще го напомпам. Добре, напомпах му сейфа брутално много. О, не, Емс се много гадна, мразя Емс. Мистер Пи. Или там как му има. Окей, GG's. Добра игра беше. Евала. Ево на момчето ти играха. All Star Drop. Rare. Никой няма ми да даде нещо повече. Rare. Много рядко ми дава нещо така повече. Добре, нека спускаме пак. Между другото си имам клан, ако искате да влизате. След малко след тази игра ще ви го покажа. За клана трябва да имате 9000 купи и това е. Други претенции нямам за клана. Казва се Knockout Pros. И много ви благодаря за 100 сабскрайбъра отново. Чудесни. Така, нека спра да бърбора малко, ще мръкне, за да се фокусирам на играта. Окей. Добре, водим ги, ама те са ни превзели кръгчето. Но аз се качвам. Не ми таше. Давайте, вземете зоната. Аре бе. Маси нашите са мега тъпите. Моля ви се, бе, брат. Аре помощ малко, бе, брат. О, боже. Ние ще чакаме колко трябва. Добре, значи сме почти наравно. Не ме убивай. Не. Ама моите са много зле. Аре бе, брат, как Джеси ще убие, бе? Леле. Не, само нямам бих, моля те. Добре, хора, давайте. Можем, ние можем. Вярвам в вас. Хайде. Взимайте зоната!
нищо, гъга. Маси. Да се спуснем малко на нокаут. Какъв е мапа? Става. Не е лош. Ама този мап е такъв ли бе? Ще трябва май да игра. Нека кажем Пайпър. Леле, аз забравих да ви покажа клана. Нищо. Хората, които сега ще видят клана, нали вече ще го знаят. А за другите хора, които няма да могат да гледат това видео, защото вече е късно, ще направя специален шорт за клана ми. Мали то, Нани за малко ме пилна. Оу, headshot, double kill. Не, той използва някакъв гаджет. Анджел, много си гаден. Микеланджело. Ако Анджело ми скочи вътре. Ага. Dead. Full box, full piece, 200. О, бой. И пишете в коментарите какви други игри искате да играя. Защото аз играя много игри. Като казвам много, като някакъв малък Тими телефона, брат. 500 000 игри имам. Мисля, че пак трябва да си взема Едгарчето. Също мога ме последвате в TikTok. Просто ме казва Диамант 18 и Черна дама. После Март и после същите мойчета. Това ми е профил в TikTok, да ме последвате и там. И там също качвам редовно. Леле, че ги мразя. Тотално ги мразя, брат. Тия са най-скамерски отбор. Ever. Окей, тик. Искате ли full box на тик? Full box, full piece, 200 dead. Мале, аз ги направих на 2 стотинки. О, не. Dynamite се опита да ме направи на 2 стотинки с Dynamite и на образи. Защото има оня гаджет, де се замразява. Аз го мразя, смисъл. Ако някога някой ми каже да игра с този гаджет, никакъв шанс. Аз буквално ще кажа на този човек. Защото ти не играеш с него. Просто той ще млъкне. Ще каже добре, после влиза и просто влиза от лобито и аз съм. Нали още ще заиграеш, бе, маняк? Зона ли вече почне? Мале. На това ще му скоча и ще му направя живота много хубав. Не, замразиха ме! Yes, бе, пукни, бе! Yes, бе, маняк. Аре, бе, какво правиш, бе, АФК? Браво. Нищо иди. И както винаги, стар плеер. Яй да видим. 75 кредит. Още One Arfane. Добре, хора, обещах ви да ви покажа клуба. Ето това е клуба.
Аз ще ви го покажа и в акаунта ми. Ако искате да ме аднете, ето това тук под иконката ми е кода. И тук са ми батъл карти. Ето го клана, аз съм президента. Ето го. Да, пишете ми името, ако искате да играете с мене. Да, хора, това ще бъде за днеска. Аз ще спирам. Добре.